Добър ден, приятели, аз съм Милко 977 и сега ще ви покажа 6 ми епизод на Survival Game. И така, днешният епизод ще оцеляваме. Съжалявам за лагът, но ето вечер стана. Имаме ли меч? Нямаме. Да идем да бием малко зомбита. И ето сега ще направим един меч. Въпреки че не се слагат така дървета. И ето каменен меч стана. И сега отиваме да бием зомбита. Зомбита. Елате ми. Ще ви убия всичките. И така, драги зрители, съжалявам, че не съм качвал клип от толкова много време. Но съм 10 клас, имам формя. Съм изпитвал почти всички предмети, които се сетите. И просто нямаше как да снимам. Съжалявам. И да сложим малко торчове да видим къде отиваме. После да знаем съответно. Ето го байка, който ще убиеме. Ще му вземем вън преждата, пак казваме. Да, то пак така се води. И колко през ми даде? Едно. Трябва ми още, за да си направим въдица. И ще ловим риба за прехрана. Но не иска да излезе още един пак. Сепия, както виждате. Хайде да се отурчи. И искам да ми се дойде нещо, но не идва. Не знаем защо. Сега ще видим на това островче, което е близо до моето. Ето, както виждате, бамбук намериха, сега се усетих. Уау! Съжалявам, приятели, но искам да намерим зомби. То не идва. И сега да се върнем пак на темата на нашия клип. Сега ние отиваме да правим нещо. Но какво ще е то, не знаем. Първо ще отидем да спиме, за да може на сутринта да дойдем и да събираме дърво. Нещо ме бие, бе. Скелет, ето както виждате, зрители, приятели. Това пак не мога да се кача до там, затова ще избягам. Ето зомби, където ме е вличнал. Ще ме убие, ще трябва да го убия аз. Значи да бягам по-бързо, защото съм на малко кръв. И много се дразя, като се заклеща някъде. И така. Сега ще отидем да спим. И в тази ферма ще сложим този бамбук, който сега намерихме. И ето ми леглото, идваме до него и лягаме да спим. И така, драги зрители, приятели, ютубери, хора, които гледат клипове, всички хора, моля, абонирайте се за мене. Аз много искам да качвам много клипове. Ако има много гледания на моите клипове, ще качвам. Но съответно, ако няма да качвам. Сега ще отидем да наберем малко дърва. Вау, що дърво. Ето, няма нищо.
Брезово дърво ще съберем. Yes. И ще съберем малко брезово дърво и това ще е за този клип. В другия клип ще правим подобрение на моята къща с брезово дърво, може би. Оп, ето още ни сабли, беше посъдя. По-точно за жито, не за саплинг. Пещера. Няма нищо. Няма да падне нещо. Сит, искам сит. Не дам залага. Така ще е. Сега искате ли да пробваме да убием? Ето паяк. Ще направя въдица да лова риба. Мамка му ми пусна в прежда. Тъп. Паяк. Ето още една пещера, която ще дойдем да видиме в другият ми епизод. В другият ми епизод ще оправяме къщата и ще идваме да търсиме неща в пещерите. И това беше от мен, драги зрители. Аз съм Юко 977 и моля, абонирайте се за мен. Довиждане.